аз съм Петко Сува и това е едно клипче в първото ми в Skyrim. Много хора ще го знаят. В едно хубаво сървърче, където може да играете PvP. Faction е. Ето Faction. Ето Faction. Това е едно мини ревю, което ще бъде разделено на две части. Няма да покажам всичко, само най-важните неща. Нелито е админ. The Pro Gamer или какво беше също админ. И ето го в едната. Тосмос Тогана е такъв модератор, пък те синичките, тъмните са, какви бяха, хелпари. Да. Така, има и вод система, единият сайт май беше бъгнат. Не. Добре. И може да си закупувате ранковете, има Iron Gold, Diamond и Emerald ранг, всичките са с SMS-и, това е много важно. Може да закупувате итеми с тези скинове или неща в Steam игри, по-точно. Първият ранг Iron, който струва 4,80 български. Има Feed, Ignore, Workbench, Bug, 30 Home и Kit Iron, който Kit Iron е Pro единичка, Unbreaking, едно Iron-ка, Sharp 2 Iron Match, едно лекче и тук някакви тъпи неща. Не. Ранг Gold, който има командите на ранг Iron Plus, Fix, Repair, Heal, Color, Chat, 50 Home и Kit Gold. Сега ще го сложа. Добре, ще го сложа. Ето това лега и такви стъпки. Сега няма да казвам командите, ви се разгледат. Diamond, ранг Diamond, което е Pro тройка с Full, Sharp 4 Match, 3 лега и някакви пошъки. И ранг Emerald. Фулка, с фул меч, с фул лък и с много яки неща. Просто не знаете какво става. Ще покажа само най-хубавите лартови. Death се провежда нещо като спринт евент. Спринт, бягане евент. Ето тук бягайте там, кратък и не е толкова труден. И това ми е тима и тоя. Имам и още един тим, обаче той нещо левна отвачено за един ден. Се върни. Има само Kit Starter, който мога да си го взема и да ви покажа какво ви дава. Дава ви всичко е това, всичко. Освен те един стак ябълки, двете свинки. Всичко друго е вашо. И аз съм толкова богат, че си ги хвърля. Аре и да си ги хвърля. Аре на този пича му сложим в описанието канала. Искаш ли Дарк? Да. Трябва ли да си го сложа? Трябва ли? Да. Дроп парти всеки ден от 9 часа, 21 часа. И така на тъпизик. И събота и неделя са мега евенти. Евентите слагат до и половина честове и после един снег, пък на мега евентите снег и честове, обаче ще има и Детрън. Това е. War, Пенчан си го разгледате, End си го разгледате, Faction Help си го разгледате, Full Die на спауна, Nether няма спаун, просто го спауна. Новини ще опитам още един ще ви покажа. И евента ще започне. Ще пропусна скучните честове и направо ще премина на такова, на Снейка, ако има. Тук си четете информация, слагат ви ето, тук вече има трейд команда, може да трейдвате, не знам какво трябва да напиша, аз нещо съм тъп, нямам таква с команда. Warp шопчето, обикновено шопче още не е довършено, но скоро ще го довършат. И ми върви с горе-долу 20 FPS, което не е толкова зле. За мой компютър. Вашите може да ви карат 100 FPS, 700 на снимане. Така. И това е. Едно мини шопче тук. Не са се постарали всичко да слагат, просто са сложили някакви сетчета и отстрани вие си мислите колко струвате това. 9 часа са евентите. Дарк, тук хора отивам да покажам и я кажа, говори малко, че ми пресъхна устата. Ясно. War Food, ето го, ето.
тук кравите си продавате тяхното месо, ева. 20 доларчета на 8 пържолки. Не опечени. Аре, и да ще ви покажа, защото имам още време. Репент, да отидем сега. Може и една томбулка да ви направя. Знаете ли какво? На 10 абоната ви прави томбула, защото сте моите приятели. И аз в моя канал на 15-20 абоната правя томбула. Аз на 10, защото той е скъперник, не го харесвайте. Аре, искаш ли едно фенова? Искаш ли? Ето. Ама аз съм жар 5 меча, да знаеш. И нямам какво да го да покажам, другото вие си го разгледате. Енчанто, ако не съм го покажал. Спална малко ще ви разнеса и така. Най-голямото меле става на спална. 60 човека на евент. Ето ги, 60 човека сме отстрани, пише, там ви пише парите. На 10 абоната ви прави една хубава томбулка, защото ето го обикновено арпенчат. Това е спалнчето, мега якото. Ето, виждате, стройка, тук излизате и тръгвате. Има команда View, не знам как се произнася. Те да портва на рандом координати, трябва да почвате да се криете там да оцелявате и какво ще правите. Зареждате на 300 секунди. И това са сега ще ви кажа, 4 минути някъде. Не ми се смята в момента. Ще ви направя томбула, смятайте, вижте, не съм много беден. Ще ви направя една хубава томбула, може и фулка да ви дам. Протри. Фулка ще им дам. Protection 4, Unbreaking 3. Да. Много важно. Как? И няма какво друго да покажем. Тук ставаме лето, скачите, вземате нещо, скачите, пазите се да не умрете. Това ще се включим пряко, като почне снега. Да. Може там по едно време да се включвам, когато... В смисъл, когато има нещо интересно. Да. И така. Сега малко ще ме гледате екрана. И Дарк, я говори нещо, докато погледна на едно нещо. 5 минути остават до евента. Ама, говори и не мълчи, човек, че ми е такова скриншот. Еми да, хора. Абонирайте се, не го слушайте, не абонирайте се за мен. Тук сега малко ще пообикалям. Така, има къщичка тук рандом. Няма някакъв чест с награда, поне аз не знам. Има ли чест с награда, бе? Има воте чест, ето ви ги наградите. 300% ще ви се падне нищо. На мене ми се пада само нищо. Да. 200% 1000, 100% обсидиан, 100% такова TNT, 10 000, 10k, 10 000, 80. Дарк, не знаеш, че те виждат МСГ-то? Да. Я отговори по скайпа на Неждета, питах, обаче напиши. Тук го питах едно нещо. 10 080%. Kid Diamond, който е фулка, Protection 4, Unbreaking 3 ли? Така, фулка, Protection 4, Unbreaking 3 ли е Kid Diamond? Не. Това е. Протри. Protection 3 е там 2 лега. 3. 20% ви са паде 50 000. Вчера на тима ми са падна 50 000 Diamond китове. На мен ми са падна с 3 ключа, 16 центи и 2 пъти нищо. Веднъж едно К, айде да се позна. Gold Apple, който е легендарка. И Бенчен Бекон или как там Бекон, едно не го знам как се чете.
Дарк, отговори на ония въпрос, бе, брат. От Так, Еми, до тук ще свърши клипа. Няма, отказах се да спирам на пауза, защото няма смисъл. Или, абе, няма, толкова стои, ще бъде едно мини ревю. да. Айде, довиждане. Ча. Чао, ахой, и там да не копирам никой, довиждане.